Тракия икономическа зона е един от икономическите центрове на България. Това е без всяко преувеличение. Тракия икономическа зона е нещо уникално. Пак без преувеличение. Първо с мащабите си. 10 милиона, почти 11 квадратни метра. Над 2 милиарда инвестиции от момента на създаването. 180 фирми са представени тук. И тук говоря за неслучайни фирми. Електроника, производство на автомобилни компоненти. От миналата година и производство на компоненти за авиацията. Елементи, части за самолети. Тя е уникална обаче и с друго. Тук имаме модел на сътрудничество между бизнеса и общините. Тук имаме случили се неща, които преди това не са се случвали никъде. Една община с решение на общинския съвет да решава да се направи инвестиция на територията на друга община. Само защото това води до икономически ползи. Освен да се радваме, освен да се гордеем с този икономически център, ние правим и друго. Ние се опитваме да се получим от опита тук. В някаква степен дори да копираме всичко, което се е случило. Защото на България трябва поне още 8-10 големи индустриални зони в различни точки на страната. По същата тази причина в момента експертите от няколко ведомства пишат специален закон, който трябва да регламентира как създава индустриална зона, но най-важното да позволи нещата, особено по отношение на истинската инвестиция, изграждането на фабрика, логистичен център, склад, да се случат с пъти по-бързо, с пъти. Наистина, когато държавата, общините и бизнеса работят заедно, резултати са налице. Тук в случая е бизнеса с науката, което е неизбежно. Почти всеки инвеститор, нов инвеститор, който идва в областта, един от първите му въпроси е има ли работна ръка, има ли квалифицирана работна ръка. Ето тук е мястото и това е пътя да поощрим наистина да има повече такива центрове, където си подават ръка бизнеса и науката.